Здравейте! Ето ме и мен с първото ми видео за YouTube. Ще приложа след този анонс видеото с участието ни в предаването "Предай нататък", като ние участвахме в два епизода. Единият епизод е с историята, моята история, а втория е как героите от "Предай нататък" продължиха живота си след предаването. Ако имате някакви въпроси, каквито и да са, на каквато и тема да са, задайте ги в коментари или на лично съобщение. Ще се постарая да измисля някакъв вариант да ви отговоря. Дали директно или ще направим някакво видео. Желая ви приятно гледане. Последната история за днес няма да ви молим за съпричастност. Няма да искаме от вас да подкрепите някого. В тази последна история ще ви дадем. Ще ви дадем сила и вяра. Ще ви дадем надежда. Надеждата, че човек може да се изправи и срещу най-тежката болест и да я победи. Защото в тази история ще ви запознаем с Стефани от Варна. Едно истински смело момиче, за което ни написа нейната приятелка Фатиме. Нека я поканим при нас сега. Здравейте, Фатиме. Приятно. Заповядай. Заповядай. Фатиме, по каква линия се познаваш с Стефани? С Стефани сме със студентки. Запознахме се на първия учебен ден. Още когато я видях, разбрах, че тя е мой човек и ще станем приятелки. Много добри приятелки. Стана. Какво те впечатли най-силно в нейната личност? Не е само едно нещото, което ме впечатли в нея. Като цяло тя е страхотен човек, много силен, много добър и искрен. Тя и всички наши общи приятели, тя е като един център, който ни събира всички. Какво те накара? Имаш ли някакво конкретно събитие, което те накара да напишеш в "Предай нататък"? Да, имаше конкретно събитие през декември месец. Въпреки всичко, което е преживяла Стефани, срещу което се е изправила, живота пак я изправи пред една трудност. Обраха я, взеха и всичко: лаптопа, телефона, дори учебниците. А през януари ни предстоеше сесия и тя нямаше от какво да учи. Аз исках искрено да й помогна, но нямах възможността. И дойде събота, видях вашето предаване, прилив на емоция, писах ви, даже ви заплаших, че ще ви пиша всеки ден по 20 пъти, ако не ми отговорихте. Отговорихте ми и всичко стана. Защо беше толкова настоятелна, толкова вдъхновяваща личност ли е сте? Да, много е вдъхновяваща, много истинска и е най-добрата ми приятелка, за която бих направила всичко. Да. Предлагам ви сега сами да се убедите в невероятната сила и чар, които се крият в крехкото тяло на Стефани, като видите вдъхновяващата история, на която дадохме името "Победител". Може ли да ни отворите? Търсим една героиня в "Предай нататък" в този вход. Благодаря ви. А вие Стефани ли се казвате? Да. И живеете на етаж първи в апартамент 1? Да. Стефани, вие сте героиня в "Предай нататък". Здрасти. Здравейте. Много ми е приятно да се запознаем. Малко по пижама? Малко по пижама, да. Може ли да влезем и да си поговорим? Мерси. Малко спим още. Вие сама ли живеете или имате съквартирантка? Имате и зайче. Как се казва? Мисти. Много е сладко. На 6 месеца е. Здравейте. Аз съм Наталия. Тук сме по повод Стефи. Искаме да се запознаем малко с нея. Вие нейният приятел ли сте? Да. От колко време си с твоя приятел?
Трети месец. Да не издадем някоя тайна. Не. Родителите ти знаят ли? Знаят, да. Знаят. Той също ли учи медицина? Не, той учи в техническия. Как се запознахте? На втората бална. От училище организираха да отидем на Златни пясъци, втора бална, за 4 дена и настаниха в хотел. И хотелите имаха много сладки малки тераски, които бяха много близко една до друга. И той беше в съседната стая с негови приятели. И излизаш ти на терасата и той там. На колко години си Светлозар? 19. А откъде си? Разград. И ти си от Разград, да се срещнахте на Златни пясъци. Малко така се случи, да. Не се ли бяхте засичали в родния си град? Да сме се засичали, не знам. Веднага ли се влюби в него? Ами, влюбване не. Симпатия някаква така от начало и с течение на времето с опознаването. Много сладко. И той е много сладък. Стефан е много мил човек. Обича приятелите си. Нежна ли? Много. Много. Да. Какво ти дава съжителството с нея, комуникацията с нея? Как те кара да се чувстваш това момиче? Спокойно. Стефани, разкажи ми за твоето семейство в Разград. Какви хора са мама и татко? Най-прекрасните. Живея с тях, но в момента майка ми работи в чужбина, за да може да ми осигури средства за образованието. Къде работи? В Холандия. Какво работи там? Гледа болен човек. Какво следваш ти? Аз следвам здравен менеджмент. Какви са перспективите пред човек, завършил здравен мениджмънт? По принцип много големи, за България не знам колко големи. Най-високата позиция е управител на болница. Толкова си крехка и малка. Виждаш ли се в тази функция след време? Да. Да? Да. Отдава ти се следването. Интересно ти е? Интересно, да. Как реши да кандидатстваш точно във Варна? 5 години от живота ми минаха тук, но в болница. След това не исках да чувам за Варна, обаче като се позамислих, че това е голяма част от моя живот, може би трябвало да съм тук, пък и по-близо до вкъщи. Какво знаеш за живота на Стефани преди теб? За болестта я знам. Претърпява много лоша болест. Разкажи ми за тези 5 години. Бях на 12 години, когато отидох при личната си лекарка. Не се чувствах добре. Болки в стомаха, в главата. И жената викам, ти си бледичка, дай да ти пуснем едни изследвания. Взема изследванията, аз не разбирам, не знам от какво гледа. Ека, Стефи, да те вкараме малко в болница. Аз искам, как да кажа ме вкараш малко в болница? Така бе за една седмица. И аз не искам, обаче извикаха баща ми, той даде разрешение. На втория ден казаха, че ще ми приливат кръв. Къде беше тогава мама? В Турция. Пак на работа? Пак на работа. И приляха ми една банка кръв. На другия ден нямаше подобрение в хемоглобина ми. След 2 дена пак 3 или 4 банки така през няколко дена ми приливаха без резултат. И докторката, която отговаряше за мен тогава, каза, трябва да те пратим във Варна. На 3 март потеглихме за Варна. И влизаме в отделението, намерихме болницата. И първото нещо, което видях, беше едно мъничко детенце, без коса, без мигли, без вежди, седя и така. И аз и без това бях наплашена. И още същия ден ми включиха системи. Една банка, втора банка, трета банка и мама вика на сестрите, колко банки има? И минали са 3, има още 4. И ни броим. Една, втора, трета, четвърта, пак идва банка. 5, 6, мама вика, нали бяха 7? 7 за днеска, 7 за утре. Една седмица ще сте на 7 по 7. Да, ама не знам какво се случи после. Почнаха да идват някакви цветни банки с някакви лекарства. И никой нищо не ни казва. И как така не ви обяснява? Ами, те може би са обяснили на майка ми, но на мен нищо не ми беше казано. И в отделението все така се щъка дечица без косички, без миглички, без веждички. И в един момент аз просто забелязах как и моята коса почна да пада. И тогава дойде психолог при мен и ми казва така и така, малко повече си болна, малко по-тежко си болна. Почнахме курс на химиотерапия, косичката ти ще опада.
Нали? Обаче не се притесняваше, правя се по-хубава, по-гъста, по-голяма и аз като почнах да плача, това беше страшен шок за мене. На 12 години без коса. И така почна лечението. Уж лекувахме анемия. Впоследствие се оказа, че не влизам в ремисия и се е обърнало в левкемия. Остра лимфобластна левкемия. Смениха ми курса на лечение с много по-тежък, обаче имунната ми система е много слаба и не можах да го издържа, защото, както каза една от лекарките ми, колкото странични ефекти пише, че можеш да получиш от дадено лекарство, каза, че всичките ги получи. Имах увреждане на костите, излив от панкреаса около бъбрека с течност, киста 11 см на панкреаса, свлечени далаки, черен дроб, оголемение. Много, много работи. Колко време продължи всичко това? 5 години. 5 години активна химиотерапия. Да. И лечение на страничните ефекти от нея. Да. Какво стана на 5-та година? Ами на 5-та година ние малко преди нея отказахме лечение. Не можахме да завършим курса. Защо го отказахте? Защото много се влоших. Имах токсичен хепатит. Цвят бях кафява, очи, кожа. Следствие на кистата на панкреаса бях станала 22 кг. Това вече на 14 години. Организма ми просто не можеше да се пребори с лечението, не с болестта. И отидохме при Белкар, там правихме хепатита, върнахме се пак за лечение. Обаче една сутрин кръка му заболя десния, събудих се от болки. И лежа и нищо не казвам. Мама спи и нищо не казвам, защото знам, че ако кажа, че има нещо, веднага в манипулационната и ще ми правят някаква процедура, някаква манипулация. Защото си била измъчена от всички тези години на манипулации. Да. И на сутринта ми се наложи да отида до манипулационната да ми вземат кръв. Мама ме отива, крака ми единия се надул, колкото целите двата, нали, общо. Стефи, какво става? Викам, не знам. Боли ли? Не мога боли. Сигурна ли си? Да. Викнаха лекари, ортопеди, направиха ми пункция. Няма страшно, ще направим една операция, ми казва. И аз пак рев, паника, викам, не, как така операция? И ми направиха първата операция. После ми направиха и още една и положението стана много зле. Отвориха се 3 фистоли, като излизаше и със сирена кръв, и гной, взимаха проби, все стерилно. И какво измислиха лекарите? Ампутация на крака, но в същото време тази гной изби от ръката ми самичка без разрез. Ужас. Подуса така, като мускул, едно бях някакъв футурист. И самичко си проби път, започна да тече. Пратиха на консулт в Горна баня. И там ми прегледа доцента и каза ми ампутация и на крака, и на ръката. Обаче с риск. Майка ми попитала какъв е риска. И той казал, ами гноите да избие на друго място. И какво правим тогава? Ами и там режем. Какво направихте? Заминахме за чужбина. Отидохме там. Къде? Във Франция, в Лил. Как избрахте точно Франция? На нашата братовчетка познат. Така преди време съм му предложила ампутация на крайник и той заминава за там, не знам чрез какви връзки, и му спасяват крака. И всъщност не отидохме при него. Първоначално не искаха 10 000 евро само за операцията. Обаче доктора каза, няма страшно, нали, щом нямате пари, чакайте да дойде януари месец, аз ще измисля нещо. Един ден получаваме писмо на 3 януари да отидем в болницата. И влизам аз на другия ден на операция, сутринта рано 7 часа дойдоха и ме взеха. И всъщност се събуждам, не знам, тогава не знаех по кое време, се събуждам в някаква бяла стая, само се чува мама, мама, крещи се от всякъде и аз като чух мама, викам, аз ще викам мама, може мама да дойде. И аз почнах мама. И явно съм буйствала, доведоха майка ми, нали. И тя вика, бе, пиленце, ето тук съм, нали.
И тя ми разправя, когато е влязла при мен, аз цялата съм била в кръв. Целите чаршафи по лицето, по ушите. И само ме чувала как викам: мамо, мамо. Откъде намерихте в крайна сметка средства? За самото пътуване, аз 2005 година бях включена в българската Коледа. И с тези средства успяхме да заменим и първоначалната сума, която имахме за престой там. Впоследствие аз останах в център за рехабилитация, при който не допускат родители, само децата. И мама се върна тук да търси помощ, средства и от Разград от фирми, които дариха пари. Успяхме да намерим. Всъщност мама успя да намери. Знаеш ли общо взето колко ви е коствало това лечение във Франция като пари? Над 100 000 евро беше, но държавата го осигури, защото те ни поеха операцията, престоя в болницата, престоя в рехабилитационния център и впоследствие линейката, която ме превозваше до вкъщи и обратно до центъра, когато ми позволиха да се прибирам вече. И това всичкото го осигури Франция. Кога ти казаха, че на практика си преборила болестта? Основното заболяване, левкемията, те във Франция им обяснихме от какво всъщност страдам. И веднага ме пратиха при онкохематолог. И още там установиха, че аз нямам нужда от вече консултации, разни такива, защото съм била клинично здрава. И казаха в момента да се насочим вниманието върху кръка и ръката. И след като всичко приключи във Франция, ние се върнахме тук във Варна. И моята лекарка също каза, след тази страшна инфекция, защото мене кръка ми отминява година и половина. Каза, след тази страшна инфекция, що ме успява да се пребори, за мен също е клинично здрава. Сияеш, като го казваш, след този ад, през който си преминала, за теб думата здрава означава особено много. Тя успява да победи една много страшна болест. Гордееш ли се с нея? Много. Казваш ли, че я обичаш? Редовно. На ден по най-малкото 15 пъти сигурно. Ти си голям боец. За какво си мечтаеш сега, освен за здраве? Първото, за което се сещам винаги, когато отида на църква, е да няма никъде болести. А ако има, просто да има сили за хората, които са в това положение. Не знам. Коя е върховната ценност в живота според теб? Банално, но наистина си е здравето. А какво е любовта? Нещо голямо. Влюбена ли си? Много. Много? Много. Ако можеше да разполагаш с неограничени средства и възможности, какво би направил за Стефани? Бих я завел на места, където иска да отиде много. Батак искаше да ходи. И още едно нещо беше. Как ли беше? Батак не е толкова далече. Не, мисля да го свърша това да я заведа, обаче малко време трябва още. Много ти благодаря за този разговор. Аз се надявам, че ще успеем да измислим начин да те зарадваме и да те направим щастлива. И ти обещавам да се видим скоро. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Благодаря. Разбрах от предаването, че ви е мечтата да видите Батак. Така е, да. И се радвам, че ще ви бъда домакин. И ние се радваме. И се надявам да си изкарате страхотно. Заповядайте. Заповядайте. За нас сме подготвили най-хубавия апартамент в хотела, мезонета. Заповядайте. Надявам се да се чувствате прекрасно там.
Заповядайте. Заповядайте. Това е вашия мезонет. Чувствайте се като у дома си. Благодарим. Представила съм си Батак като наистина много красиво място. Място, на което човек се чувства изключително спокойно, въпреки случките, които са се случили, нещата, събитията, които са преминали през това местенце. Но не съм грешала, наистина съм спокойна, наистина е много красиво и спокойно. Релакс, пълно отпускане, много добре ми се отрази. Посетихме Батак, едно много приказно местенце. Минахме през историческия музей на града. Батак е едно от селищата, които са създадени във време на турското робство. Създадени от хора, които са бягали от първото потурчване, което се извършва в Чепинското корито и се заселват тук, в близост до една блатиста местност, блато. Това блато е било там, където сега се намира язовир Батак. Кмет, тогавашният на Батак, отива в Пловдив при турския паша, за да поиска разрешение да си построят голяма и хубава черква. Това става във време на робството, когато изобщо не се е позволявало построяването на християнски храмове. Те занасят, разбира се, много голям подкуп на турския паша в Пловдив и той им разрешава, като в разрешението си пише черквата да не надвишава боя на турчин, възседнал кон, за да може, минавайки покрай нея, фесът му да стърчи над нея и да бъде построена за не повече от 90 дни. Но батачани са били много амбицирани в това си желание да имат хубава черква и успяват да построят сградата за 75 денонощия, като се включва цялото население на Батак и строят дори и през нощта, за да успеят. Дори децата са помагали. Хората на Батак са били и са големи родолюбци, хора, които държат на себе си, на вярата си, на историята си. Истински хора. Още когато го прочетох в урока по история, снимката, която беше изложена там, някак си ме грабнаха и реших, че трябва да усетя атмосферата на това място и да преживея малко или много събитията, които са се случили там. Ахмет Ега заповядва училището да бъде затворено от всички страни, вратите му подпряни и подпалени. Всички тези 200 деца и жени изгарят живи вътре. И последната крепост на безпомощните хора от Батак е била черквата. И така те започват да хвърлят през прозорците запалена слама, която предизвиква пожарище по вътрешната дървена част на черквата. Запалва се олтара, който е бил изцяло от дърво. Освен това, хората започват да се задушават от тази запалена слама. Отварят кошери с пчели, които започват да жилят хората, стрелят и за тях става съвсем неподносимо вътре. Майките започват с ръцете си, с ногтите си, с свещниците, които били там под ръка, да ровят дупка, като се надявали, че близо до корените на дървото, което било отвън, ще открият поне малко вода за умиращите от жажда и глад деца. Вода не откриват, разбира се, но започват да топят устните на децата с зехтинът от кандилата на черквата и дори с кръвта на ранените хора, които били вътре. Всичко това не помагало срещу тридневната жажда и глад. И така, на третия ден отварят вратите на черквата.
Всички тези, пак повтарям, безпомощни жени, предимно деца и старци, били изклани по особено жесток начин. Когато бях в църквата, имах чувството, че съм родена в Батак, че това е моето местенце, въпреки че не е така. Сякаш нещо ме свързва наистина с Батак. Вярата за един човек е всичко. Без вяра той не съществува, той не живее. Вярвам, че във всеки един проблем има решение. В трудните моменти надеждата е нещото, което крепи човек. Трудните моменти са, за да се справяме с тях. И когато има трудност, винаги има и изход от нея. Лично за мен надежда винаги има за всяко едно нещо. И както казвам, надеждата умира последна, а при мен никога не умира. И пожелавам наистина от тук нататък и светите баташки мъченици, Господ Бог да те закрилят и да бъдат винаги с теб. Заповядайте. Ако имам възможност, бих се докоснала до всеки един, който има нужда от мен, от моя съвет, от моя допир, дори прегръдка, дори най-малката усмивка да е. Защото в трудните моменти наистина една усмивка осветява мрачния ден. И да им дам вяра и надежда, че щом има хора, които се справят с толкова тежки изпитания в живота си, и те могат да го направят. Надявам се вечерата да ви е харесала. Беше много. За нас беше удоволствие. Ще ви помоля да се качите в вашия апартамент, където ви чака посланието. Здравей, Рожбинко. Искам да ти кажа толкова много неща, но в случая ще се огранича само с няколко. Приеми моите пожелания за много любов, топлина, нестихващи мечти и стремеж да ги постигнеш. Поставяй си винаги високи цели, Рожбинко, и мечтай за големи неща, защото колкото по-големи са мечтите, толкова по-големи са и успехите. До сега почти всичките ти мечти са се сбъднали, даже и невъзможните, например да танцуваш. И не на последно място ти пожелавам много здраве. Мисля, че ти най-добре знаеш истинското значение на тази дума. Знаеш през какво преминахме, но ти винаги си било едно борбено човече и благодарение на този твой борбен дух и желание за живот успяхме да преодолеем всичко това. Гордея се с теб. Знам, че в момента си на едно от мечтаните ти места, град Батак, и се надявам да прекараш чудесно. Имам една изненада за теб. Лаптопа, на който гледаш това послание в момента, е осигурен като подарък за моето пиленце от Наталия Симеонова и екипа на Предай нататък. Още една приятна изненада, нали? И накрая искам да ти кажа, че има много хора, които те обичаме. Ние сме с теб и знай, че винаги ще те подкрепим, каквито и решения да вземеш. Обичам те, Рожбинко.
Една от моите мечти в момента, която искам да се сбъдне, е да те прегърна, да те целуна и искрено се надявам да се видим скоро. Не знам какво да кажа точно сега. Аз като за начало ще ти кажа честито. Почувствах се първо щастлива от факта, че я виждам. А след това ми стана мъчно, че не е тук до мен, защото тя знае, че това е едно от местата, които искам да посетя. От малка. Развълнувана съм, да. Радвам се, че аз съм с нея тук. Но... да. Няма да го кажа. Кажи го, кажи го. Исках аз да я доведа и докато идваме насам да минем покрай още едно-две места, които тя иска да посети. Предай нататък е не просто предаване. Това е един екип от хора, които дават цялата си любов, сърце и душа на хората, които са в близост до тях и не само. Те сбъдат мечтите на хората. Много сте приятни да предай нататък, обаче другите две места аз ще я заведа. Стефани и до този момент си мисли, че поръчител в нейната история е нейната баба. Каква ли ще бъде реакцията и когато види кой точно ни е изпратил? Предлагам ви да разберем сега, като посрещнем с много силни аплодисменти при нас Стефани! Без сълзи. Здравей, добре дошла. Заповядайте. Заповядайте. Стефани, очакваше ли, че точно Фатиме стои зад появата ни в живота ти? Честно да си призная, да. Да? Да. Така ли? Да. Защо? Ами, защото още когато ти разказах за случката ми с лаптопа и всъщност ще говоря на теб, тя така много се беше разстроила и се обърна към мен и ми каза: много искам да ти помогна. Ако имах 2 лаптопа, щях да ти дам единия. Така правят истинските приятели. Разбрах, че Светлю е малко сърдит, че отиването ви в Батак е свързано с предай нататък, не е по негова инициатива, но всъщност искам да ти кажа, че той стои зад тази идея, защото именно той ни разкри за голямата ти мечта да отидеш в Батак, така че винаги, когато се връщаш към спомените си от Батак, искам да помниш, че заслугата е на първо място на Фатиме, за това, че ни е потърсила да влезем в живота ти, и огромната заслуга е на Светлю, който ни даде тази идея. Знаеш ли колко много хора ни гледат сега и биха искали да чуят едно обращение от теб? Нарекохме те победител в анонса към твоята история. Съгласна ли си с това определение? Ами, от моя гледна точка, да. Ти си победител. Да. Голям, лъчезарен, вдъхновяващ победител. Какво би казала на толкова много хора, които страдат от страшната болест и мечтаят за изход, като твоя от нея? Ами, на първо място да не се предават, да не губят вярата, че всичко това е моментен лошо обстоятелство.
много пъти съм го казвала, пак ще го кажа и ще продължавам да го казвам. Знам, че когато има проблем, независимо какъв е той, винаги има решение. Винаги има изход от лошите неща. И вярвам, че с подкрепата на всички близки, които са около страдащия, той може да се справи. На мен лично много хора ми помогнаха, не само семейството, хора, които дори не познавах. И в трудния момент една усмивка, една мила дума връщат вярата, връщат надеждата, че всичко ще е наред. Аз много се радвам, че си намерила подкрепата и в лицето на семейството ти по време на проблемите, и в лицето на Светлю след положителния изход от тях, защото да не си сам в една такава ситуация е изключително важно. Искам да знаеш, че имаш приятели в наше лице и в лицето на Фатиме и много ти благодаря, че си такава каквато си, защото ти излъчваш една крехкост и една невероятна сила в същото време. Щастлива съм, че те познавам. Радвам се, че успяхме да накараме очите ти да блестят по време на изживяванията в Батак и знам, че това не е последното ти ходене там. Убедена съм. Тук е моментът да благодаря сърдечно на Историческия музей в град Батак и лично на неговия директор Теодора Пейчинова, които посрещнаха топло Стефани. И освен това и подаряват златна карта, с която Стефани и всички от нейното семейство могат да посещават безплатно етнографските и исторически обекти към музея в града. Заповядай, Стефани. Благодарим сърдечно и на отец Димитър и храм Успение Богородично, както и на изключителната Дарина Иванова и нейният спа-хотел Тялото за гостоприемството и подарените незабравими мигове на Стефани и Светлю. Благодарим ви, вие сте част от нашия екип. Доволна ли си от лаптопа, който получи? Да, много е хубав. Надявам се, че сега вече ще бъдеш в активна подготовка на учебните си занятия. Нямаш оправдание повече. Както и в активна връзка с майка ти, която е далече в Холандия и с която имате единствено връзка по скайп, доколкото ми е известно, и по телефона. Тук е момента да благодаря и на хипермаркети за бяла и черна техника Технополис и лично на господин Божидар Колев за подарения чисто нов лаптоп на Стефани. Благодаря ви, вие сте част от нашия екип. Стефани, щастлива ли си? Много съм щастлива. Коя част от изненадите ти те докосна най-силно? Всичките. Всичките? Да. Бях много развълнувана, когато видях посланието от майка ми. Бях много развълнувана, когато отидох в църква Света неделя. Емоцията там просто е неописуема. Много бях развълнувана, когато видях Фати. И още съм развълнувана. И вълненията продължават, защото след като станахме свидетели на силната връзка с майка ти и на това колко много тя ти липсва, нашия екип взе решението да ти достави още една малка радост, защото виртуалните ти срещи с мама съвсем не са достатъчни. Това, от което наистина имаш нужда, от една лична среща с нея. Ето защо екипа на Предай нататък ти подарява двупосочен билет до Айндховен, Холандия. Датите на полето ще избереш сама. Даваме ти това малко удобство. Знам, че нямаш търпение да прегърнеш и целунеш мама. Желая ти да го направиш час по-скоро лично и да й предадеш нашите сърдечни поздрави и поздравления за това какво невероятно дете е отгледала. Тя се е справила прекрасно като родител. Заедно сте преминали през една изключително тежка ситуация, в която тя е била истински боец. Комплименти към майка ти. Щастлива съм, че се запознахме и бих искала да те помоля да кажеш нещо на мама сега. Адски съм и благодарна за всичко, което е правила и продължава да прави през целия ми живот. За всичките и лишения и мъки и тревоги, които е изпитала зарад мен. Искрено и се извинявам и много съжалявам. Много я обичам. Да би сигурно, че е взаимно.
Където и да се намираме, в която и точка на този свят да сме, хората сме свързвани. Свързвани онова малко блещукащо нещо вътре в душите ни, наричано надежда. Надежда, че можем да победим, че можем да сбъднем мечтите си. Повярвайте в тях, така както вярваме и ние. Това е Предай нататък. Благодаря ви, че бяхте с нас. Стефи, много ти благодаря. Дай ви те гъщи.